Здравейте! Аз съм Мел и в началото на следващия месец ще направя едно клипче с въпроси и отговори. Очаквам вашите въпроси като коментар на това клипче до края на месец юли, за да мога в началото на месец август да отговоря на тези въпроси и да пусна клипчето. Преди да започнете да задавате въпроси, разбира се, проверете ето тези клипчета тук, в които можете да видите какви въпроси вече са ми задавали, за да не се повтаряме и да научавате само нови неща. Също така бих била много щастлива, ако не ме затрупвате с едни и същи предложения за рисунки. Аз си записвам всяко едно ваше предложение и няма нужда да го пускате във всяко следващо мое клипче отново същото предложение, защото това просто ще ме накара по-рядко да чета коментарите ви, което не искам да правя, защото ми е страшно приятно да чета вашите коментари. И в крайна сметка, по-добре използвайте клипчето, в което съм ви написала "Дайте ми своите предложения", за да ми давате своите предложения. А коментарите на клипчетата, в които рисувам нещо, нека да са предназначени за нещо, което съм нарисувала. До скоро виждане!